И здравейте хора, това съм аз Митето 4488 и днес ще играем Severance. Извинете, че не почнах още от началото, но нещо се бъгна. Така. Не помня въобще как се играе. Бях зазнал някои игри, но те бяха без звук. И цели се пребрах, в едната тъмън останах до Deathmatch. И ме убиха, ето, аз не съм добър. И за малко ще поиграме Severance. Така, няма някъде честове. И там се бие. Чакай да шефне. Аз всъщност виждам честа. Така, леле, хора. Ще му уби! Беги, че тук стана опасно. То, как му видях да намеча, ме скъса. Оле, бе, чумилка. Така хора, много се изложихме. Се видиме във втората игра. Ще има време за още една игра, значи. Да, ще видим в нея. Ще видим във втората игра. И до скоро. Здравейте се хора, отново сме. Този път да се надявам да справим доста по-добре от миналата игра. Тук отворихме всички честове. Само аз направя. Нищо. Се справим? Че как не? Това сме ние, бе! Не ми взе. О, кой ще дойде, бе, момче? Чакай да не е само някой с меч. Ние сме почти вече Diamond. Често. Ето може да го убия, ама ми се занимава, няма нищо. Аз имам пръчка. Така, скъде да там. Така. Леле. Хора, ние сме богати. Някой просто да се опита е мъртъв. Не само тя хакерите. Това ще вземе. Да не го взима някой друг, да е. То, къде бие детето? Къде биеш детето? Не, аз да влезна в боя. Къде го биеш, бе, а? Ами шмок. Като си Diamond, много лесно. То не че аз не бих го убил. Видях някой в къщата. Да вземем този час. Колко дете? Чити, ще го вземем. Няма някой, който го дойде. Ето го спрах. Ето го спрах. О, бихме един човек, хора. Кажете, не съм ли велик? Дай по моста със супер газ. Аз съм супер. Аз съм супер.
Кой ще стереш? Ти знаеш кой са назви, знаеш кой са назви. Остава там като ме видя, един не видя. Нищо. Спознаваме се на меки чест. Къде бе, момче? Къде ме стереш? Отивай на майна си, Райна! Не бе, няма да му убия това. Отивай на майна си, Райна! Как ще умра? Хора! Фак! Не. Тай, няма да играе повече никога. Аре бе! Така. Няма да видим кой се остане. Аре, това ще става потим. Оле бе! Той ще да ме става хора. Той искаше да ме убие. Но няма. И надявам се епизода да ви е харесал. И до скоро!